Ей, чакай! Чакай, какво правиш? Не работи това. Пусти ме! Пипай! Не ме пипай! Не ме пипай! Ой, стоиш тук като... Не ме пипай! Не ме пипайте! Да, не ме пипайте, защото става вече малко по-сложничко. По-сложничко става малко. Продават цигари без акциз. Така ли? Какво ще стане с вас? Не да се дръпна двата, защото му пречи на бизнеса. Затова той какво прави тук? Не да се дръпна. Айде го първо рано. Мръднете се да си работи търговски ми обект. Моля ви се. Пречите ни на работата на търговски обект. Вие ме пречите да направя проверка на този търговски обект. Проверка може да направи. Извикайте органите да продавате незаконни неща. Нема незаконни неща. Всичко е законно вътре. Защо се притеснявате тогава? Аз не се притеснявам. Извикайте проверка да дойде, ама вие ще пречите. Вие пречите. Искам да се направи проверка. Ама така няма да стане. Ще стане сега, така. Ама така няма. Вие седите и ми пречите на работата. Като дойде проверката да дойде да проверяват. И ще види, че продавате безакцизни цигари. Не продаваме безакцизни цигари, защото много добре знам какво е в обекта. Убеден съм. А що се блъскахте в мене? Аз не съм се блъскал, вие се блъскате и не щипете и ме удряте. Айде да видим какво продавате тук. Сега ще видим какво продавате. Ето, цигари, алкохол, сладки работи. Сега ще видим какво продавате тук. Това пред свидетел го удрят. Аз го видях също това. Кой ще ми вземе? Абе хора, приберете ги, бе, какво става, бе? Полиция има ли тук, бе? Какво става тук? Той човек ме удря. Той е защитен. Ма не ме интересува, той ме удря, Той бе. може да ви убие. Той ме удари. Не може. Той ме удари с ступаник. Какво ви става? Заключете ги тя хора, бе! Дай пишеме всичките тук, свидетели сме. Това държава. Какво ви става, бе, хора? Айде в районното да пишеме, какво ви става? Луди ли сте? Кой корумпираме? Ти нормален ли си, бе? Изтегляйте ги тия хора да ходим в районното. Удари ме с ступаник в главата. Какъв началник, бе? Какъв началник, бе? Какъв е проблем?